Здравейте, потребители на YouTube, V-Box, аз съм Драгон Килър Хикс, а тук при мен е БГ Терминатор. И това е началото ни, нашето оцеляване на Take It Classic. И сега виждаме, тук пред нас е генерейт на едно село. Да. Даже има и кол. Има и кол. Тук има кол. Има овце да ги убим. Няма, после ще ги кастрирам. Чакай, на какво, нали? Там има улични лампи. Чува се вятър. Лави, нали има улични лампи, за да улични овце? Общо колко овце има? Малко чудно е, че... Виж, самите къщи... Самата къща е вътре в... пръста. Ти как се качи горе, аз така съм. Аре, една ковачница, тия с бедняци нямат ли? Ей, тук не мога да се трейдва, малко гадно. О, файл да обираме нивата като за начало. О, аз чувам към блатото, за да взема рубът. Кой ти? Еми, ще видиш по нататък с кабелите. Гумичка, рубът. Да. Ще ни трябва за кабел. Обаче първо ми трябва да рубам. А, от тази игра ми абсолютно непозната, заради той БГ Терминатор. Мисля, че може да обясни какво е. Това е Take It Classic, защото знаете нещо пъкнати и може да играе само ако имаш купена на Minecraft. Мене Техник Ланчера ми се развали напълно. И Волта за същата има. Техник Ланчера ми се развали на мене. Пускам играта. Ей, как казвам това е Take It, за да го играеш, не ми трябва да умение, обаче трябва да сте добър в предшто ти е. Нещо като доги. Също Майнкрафт. Извинете, ако се чувам детски, нещо ми избуга на микрофона. О, фак, си цял. Сега аз почвам така с себе. Аз ти казвам да снимаш по-добре, ти казвам да снимаш с този сведен с Бандиканом и с... Бандикан е по-добре, бе. Ама снима сам 10 минути. Де знаеш? Направи ли вече крак? Мързиш има много. Чай, сега ще дойда при тебе. Забрахме, аз съм фотофон. Обаче ще ти е на майка. Дай! Де изчезна само ден? Получи от блатото, сега тук да изтъпирам и ръбър. А, виждам те. Хайде, бе. Какво правиш при тези сгъбички и дървета, бе? Не събирам робот. Чай, аз тук си поставям крафтинга. Ау, какъв съм тъп ся. Ау, много съм тъп ся. Сетих какво. Нали помниш, че имаш в библиотеката крафтинг тейбъл, пък тото и село имаш такова. Да. Абе, нищо, аре. Ако ти трябва джунгъл дърво, събирай от тези ръбър дървета. Те са да ти джунгъл дърво. Аз мислях, че са гумичка. Ще събираш гумичка. Да ли? Ама и саплинги трябва. А, лак, лак, лак. Много лагва. Купя листата, но тук да видя да има още. Нищо, то после пак... Аз ще си ми купя дърветата, защото после то пак ти прави ръбър. Чай, нещо. О, то си ми е резлив, селяни. Много си ми е резлив, ей. Виж го бута, ама тук. Аз след малко ще му даря такъв. Добре, доста гума. Доста дървета. Айде да влизаме в заровената библиотека. От, има зомби вътре в къщата.
извършва се нещо. Аре, искам да вляза вътре. Ти играеш йогбокса на тези случайно. Йогбокса ни бъгва толкова ти. Това си той съм играл, тейките, ма толкова не съм запознат с играта. Защото на Xbox нет нито креатив, като играеш на оцеляни, чисто оцеляни. Бълга. Както изглежда, BG Терминатор, не там се. Фака. А, оправи се не там. Тъй, аз влязах у някаква къщичка, където има кошара. Леле, но този човек ме спира нета доста често. Човек, какъв е този твой дяволски, не е ли как да го нарека то? Знам, не искал Влад. Или както казваме, Vivacom, 3G мрежата с най-лошо покритие в България. Ми се оказа прав, май. А, че те менти. На Дарин му се щупило такова устройството за Vivacom, сложили му ново, обаче те новите за Vivacom са по-бъгави даже от тебе. И мисля, че това ще е първият епизод.